Имах честта да бъда издател на дебютния роман на Евгений преди 12 години, като издател на издателство Сиела, и още от тогава неговият талант и изключителни разказвачески умения направиха огромно впечатление на литературната общност. Преди малко си говорихме навън, че когато дебютният му роман "Добавено лято" излезе, тогава все още рецепцията, отношението към българската литература в България, говоря дори за чужбина, в България, все още не беше, как да кажа, приело формите и обема, които има в момента. След наистина много тежки години, в края на 20 и началото на 21 век, когато на българската литература се гледаше като на нещо скучно, на нещо неоригинално, на нещо не толкова добро, и тогава истински добрите книги, разбира се, намираха своята рецепция и своето внимание, но те по някакъв начин оставаха затворени вътре в литературната общност. Сега обаче живеем в едно много различно време, в което не просто българската литература показа своето истинско лице и българските читатели откриха качеството на българската литература и на българските писатели, но тя започна да шества и по света. За мен излизането сега на този втори роман на Евгений е изключително навременно. От една страна, пак казвам, защото в момента той ще разгърне, защото съм абсолютно убеден в това, своят потенциал и ще достигне наистина до страшно много хора. Както току-що Евгений ми каза, тази книга е от първият тираж, може да забележите по логото на Жанет, а тази е от вторият тираж на книгата. Тя се е съвсем скоро и вече има втори тираж. От тук нататък аз предполагам, че ще има десетки тиражи. Сигурен съм в това. И езици. И езици, разбира се. Познавам Евгений всъщност още от преди да излезе неговия първи роман и да бъда негов издател. Запознахме се на един семинар по творческо писане, организиран от фондация Елизабет Костова, когато самият той търсеше своя път през литературата, в живота, търсеше да открие нещото, с което истински иска да се занимава. И още тогава неговата мъдрост ми направи огромно впечатление. Тази мъдрост се личи във всяка от книгите. Тази мъдрост е не характерна за годините му. Тогава той беше доста по-млад, все още е млад, но доста по-млад. От сега, говоря за преди близо 15 години, когато се запознахме. И всъщност, още тогава можеше човек да усети първо неговата дълбочина, неговата идея да разгледа нещата в цялост и изключителното умение да намери правилния път, правилния литературен път, да разкаже историята, не просто една обикновена човешка история, а да разкаже голямата история и големите истории през малките човешки истории. Това е нещото, което прави голямата литература. Както много често казвам на моите студенти, най-добрият пример, от който трябва да се учим, е писателят Иво Андрич, който може да пише за малко босненско село и да бъде четен, разбиран и уважаван от Токио до Париж. Когато разказваш малките истории, но през универсалните неща, които означават нещо и много за всички по света, това прави една книга, голяма литература. Евгений го има. Разказвайки историите дали в "Добавено лято" или в "Извън обхват", тези човешки истории на хора, които съм сигурен, че всеки един от нас може да се оприличи, може да намери част от себе си в тях, както днес, всъщност, за първи път, отваряйки книгата след нейното излизане, защото аз съм чел ръкописа, когато беше още много суров, нередактиран, преди близо 2 години. Пътя на книгата е дълъг, между другото, особено на добрите книги. Затова, разбира се, пръст имат издателите, редакторите и всички други хора, които правят от един текст книга. Но
сега, пътувайки към Стара Загора и разгръщайки книгата, наистина за пореден път се убедих как Евгений може да разкаже големите истории на нашите поколения, защото това не е историята само на моето или неговото поколение, но това е историята наистина на поколенията, за които последните 30 години, както самия той казва в книгата, поколенията, унези, които имаха силата. Защото ако поколението на нашите родители, на моя баща, на хората, които бяха зрели, когато настъпи промяната през 89-та година, които бяха в силата си тогава, които не оставиха една държава, която за тях беше сътвореното от тях през целия им съзнателен живот. И след това, пък идвайки ние, които сега сме в силата си и които трябва да направим всичко, за да оставим на нашите деца една държава, от която нито ние, нито те да се срамуват. Една държава, в която, както казва Георги Господинов, да бъдем спокойни, да се чувстваме спокойни, че сме българи. Не да се гордеем с това, не да се срамуваме от това, но да бъдем спокойни, че сме българи. Аз смятам, че тази книга наистина успява да изрази до голяма степен размислите, тегобите дори ако щете, тъгата по някакъв начин на тези две поколения. И тъгата на нашите родители, и тъгата на нас самите. На едни несбъднали се илюзии, на едно разочарование от тези 30 години, за които ние много често, това е може би част от менталитета на българина или може би е част от човешкото по принцип, обичаме да виним другите. И да казваме, другите са виновни, политиците са виновни. Но както и самия Евгений казва в книгата, през думите на неговия герой Явор, насочени към баща му, да, но вие излъчихте тези политици, вие ги избрахте, вие ги държахте на власт. И в крайна сметка това правим и самите ние сега. Отново сме изправени пред избори, които вероятно ще бъдат на 9 юни. Отново трябва да мислим какво ще правим, на кой ще дадем гласа си, но най-важното е да направим този избор, за да знаем и да бъдем уверени в това и да имаме сигурността да искаме. Защото най-важно на гражданското общество е да искаш. За мен тази книга, освен всички останали наистина изключително дълбоки пластове по отношение на личното пречупване на света у героите, е всъщност едно огромно искане за светлина и за светло бъдеще. Това е книга манифест. Тя не звучи така. Тя не звучи претенциозно, не звучи пропагандистки в никакъв случай. Но тя е вик за това, заедно да се опитаме и да наистина от най-тъжното място на света, както бяхме през 2003 година или 2013 година, не помня вече кога, което роди всъщност физика на тъгата на Георги Господинов, да се превърнем в една нация на светлината. Вече сме на 83-то място, което е едно сериозно движение напред по отношение на щастието и най-важното е, че младите хора се чувстват щастливи. Може би ние, които винаги сме по-мърморещи стари хора, особено аз минавайки вече в тази категория, защото всъщност аз съм на възрастта на един от героите в книгата, Добрев, учителят Добрев, всъщност, който е университетски преподавател също така, 50 години. Така че аз за самия себе си отчитам тази моя лична тъга, разочарование от самия себе си. Не просто от нещата, които се случват в тази страна. Но това, което ще оставим като наследство в крайна сметка. Най-важното е, че тази книга носи именно тази красота и светлина, за която и преди малко беше споменато. Много е важно да има такива книги. Много важно е, от една страна, минавайки през обективната оценка на това къде сме, на това какво се е случило, на целия преход, наистина да си дадем сметка какво се случи в цялата му ужасяваща същност, ако ще. Защото в тази книга ги има толкова много неща, които, както много често чувам от читатели, когато излезе поредната книга, да кажем, за комунизма, за прехода, за мутрите и така нататък, които казват, писнани вече от това да си говори. Не. Ние трябва да продължаваме да говорим за това. Но
за да можем единствено и само да си дадем сметка, че това нещо никога не трябва да се повтаря. Да помним тези грешки, които бяха направени от самите нас, за да може по-нататък, в бъдещето, децата ни да имат едно друго, наистина светло усещане, един друг щастлив живот. Както казах, аз вярвам в тази книга и в нейния успех. Именно защото в тази книга много лесно хората могат да се олицетворят. Тази книга има много силна емпатия. Другия най-важен елемент и най-важно качество на голямата литература – емпатията. Възможността, когато четеш една книга или един текст, да се инициираш с него, да го почувстваш като част от себе си. Евгений има изключителния талант да създава атмосфера, да рисува с думи не само картини, да рисува обстановка, усещания, емоции, всички тези неща, които са толкова важни и сме свикнали да търсим повече в другите изкуства, като да кажем визуалното изкуство. Обаче от друга страна визуалното изкуство, то е директно. Там всички образи, всички картини ги виждаме наготово. Докато литературата работи на ниво подсъзнание. Ние самите създаваме тези картини в главата си. Ние самите преживяваме тази атмосфера, случващото се с героите и се инициираме с тях. И това е единствения път, по който ние самите може да се променим. Можем да бъдем вдъхновени. Можем да се опитаме наистина да потърсим тази светлина първо в самите нас. Това е малко, между другото, както в самолетите, когато паднат маските за кислород и казват, нали, първо сложете маската на вас, а после на децата, а другите хората, които не могат да си сложат така. Защото първо ние трябва да можем да дишаме. Първо ние трябва да получим светлината вътре в себе си, за да можем да я раздадем. Защото тя е като кислорода. И тази книга, и такъв тип книги, правят именно това. Те са светлина и кислород, които ни дават възможност да дишаме, които ни дават възможност да преживеем, ако щете, черните хроники, които ежедневно ни заливат от телевизионния екран, социалните медии и целият свят, който ни заобикаля. Ние сме се превърнали, живота ни се е превърнал в една черна хроника. Всички разломи, които по някакъв начин се случват в обществото ни, които не разделят, които унищожават възможността за обединение и с това да си припомним същината на в крайна сметка девиза на държавата ни, който е Съединението прави силата, да се върнем към това нещо. Литературата и книги като Извън обхват не дават тази възможност. Може по някакъв начин концепцията, която е много интересна за излизането извън ежедневието. Защото всички ние живеем през дигиталните си устройства. Голяма част от нас, както преди малко видяхте, правейки снимки, аз самия съм зависим от телефона ми. Аз живея с него. И за разлика от главния герой, който слага телефона си да се зарежда в другата стая, аз наистина го зареждам до главата ми винаги. Цяла нощ е там. Не мога да се разделя на повече от, не знам, сигурно 3 метра от него. Което е един огромен проблем. Всъщност, споменавам това, за да започнем малко по малко да отгръщаме различните пластове, които има в тази книга. Този пласт е заложен още в заглавието. Извън обхват говори за място, но и за време. Говори за дигиталния свят, но говори и за вътрешния свят. Говори за желанието ни да споделяме с другите, но и за нуждата, която имаме да останем със себе си и да потърсим отговорите на въпросите вътре в себе си. Защото всеки един от героите в книгата търси отговорите и навън, и вътре. Опитвайки се да си обясни първо света около себе си и разбира се защо нещата се случват с него и в крайна сметка намира своя собствен път и своето собствено решение. Защото само това решение е вярно. Решение отвън няма. Никой няма да дойде да ни оправи. Една от големите мечти, както знаете, в българския менталитет, да дойде някой да ни оправи. За съжаление, да ни се получава в негативната конотация на тази дума. Заради
да не допускаме това, в крайна сметка, ние трябва да намерим своите телефонни кабини. В тази книга съществува, близо до хижата, където няма обхват, един хълм, който е телефонната кабина, където всички се свързват със света. Да намерим това място, където да знаем, че можем да отидем, но да не е необходимо да го правим. Защото когато намерим хармонията и баланса вътре в себе си, тогава тази телефонна кабина няма да е толкова важна. Както казах, между многото пластове в тази книга, разбира се, съществуват прехода, за който говорих, толкова много проблеми на ежедневието ни, загубения път за двете ни поколения, загубения път за нашите родители, които се оказали в една разрушена държава, държава, която те са изградили, държава, която е запусната и превърнала се по някакъв вътрешен собствено разбиране в пустиня. Държава, на която те са посветили живота си. От друга страна, изгубеният път за нашето поколение. Пътя, в който нашето поколение се пръсна навсякъде по света. Един от най-големите проблеми на съвремието ни. 3 милиона българи живеят извън границите на страната. 3 милиона. Това е огромно число. Това са хора в зряла възраст, хора, които отглеждат децата си в други култури. Голяма част от тези деца не говорят български или ако го говорят, те го говорят в неделни училища. Хора, които са загубили до голяма степен корените си. И в тази книга се говори и за тези деца, за хората, които пък са напуснали държавата. Всички тези проблеми, толкова важни, които ние постоянно търсим, престъпността, ако щете търговията с жени, проституцията, мафията, пак казвам, всички тези неща, които са толкова едновременно част от ежедневието ни, едновременно ни спъват и ни тормозят и ни носят онази тъга, която дори може да причини ступор, ако щете, защото за мен до голяма степен българското общество е изпаднало именно в такъв ступор на безизходица, което казва, аз няма за кой да гласувам, аз не виждам път, не виждам спасение, не виждам какво може да се случи, за да се променят нещата. Не, има. И тази книга го показва, и то го показва по най-правилния начин. През личния избор и през действията на всеки един човек, през чиято съдба тази книга минава. През неговата лична история, през неговите лични избори и през, в крайна сметка, неговите лични решения. За мен един от последните моменти, които са много красив, където двама от героите напускат България, а един от героите се връща в България. Защото да заклеймим тези, които живеят в чужбина, защото са абдикирали от България, оставили се я на произвола на съдбата, е не просто неправилно. То е първо нечовешко, защото тяхната болка, много от моите приятели живеят в чужбина и знам болката им. Знам носталгията, която изпитват към България, към това, че родителите им са тук, че на голяма част от тях децата им са така наречените скайп деца, защото те ги виждат само по скайп. Всички тези проблеми и по някакъв начин заклеймяване е абсолютно погрешно. Всеки път е правилен. Тези хора правят толкова много за България. Изпращайки, те са най-големи инвеститори в България с повече от 3 милиарда евро годишно, които те изпращат в България на семействата си. Всички тези неща са важни да ги осмислим. Всички тези неща създават голямата картина на романа Извън обхват. Но в крайна сметка сме събрали за Евгений. Аз за скромността си и за добрата литература мога да говоря с часове. Но Евгений Черепов е тук. Не искам да казвам какво той е искал да каже в книгата, нещо, което мразя от дете. Да се опитваме да измислим какво е искал да каже автора. Най-добре да му дадем думата на него. И първият въпрос към тебе, Евгений, е как се появи тази книга и защо се появи тази книга? Първо, добър вечер на всички. Малко съм развълнуван. Благодаря на всички, които са тук. Искам да благодаря на директора за книгата към НДК Светозар Желев, когото аз поканих да представя книгата в София. Той беше зает, беше в Лондон, на лондонския панер на книгата. И аз така подметнах ми, тогава ще дойдеш в Стара Загора. Подметнах, той каза, да бе, идвам, няма проблем. Страхотно ти благодаря, че си тук в момента. Наистина ние с него се запознахме
през 2009 година, аз го помня много добре, Созополските семинари по творческо писане в Созопол, естествено, където аз тогава все още работех в охранителна фирма, даже доскоро, допреди това бях и охранител, така с униформа, там на един паркинг. Бях се прибрал вече в Стара Загора, на друга длъжност в същата фирма и отивам и виждам някакви хора, които се занимават с литература. Аз до тогава живеех с усещането, че само аз чета, само аз се занимавам с литература и някакъв много тесен кръг мои хора, приятели. Видях хора начетени, много по-образовани. Виждате какво е есе спред на светло за 20 минути. Университетски преподавател. Тогава на плажа на Созопол, вечерно време, май пиехме някакви текили, не знам, и аз имам 3 глави от първия си роман "Добавено лято". Казвам сега с 3 глави, какво да му говоря? И казвам, имам половин роман. Като го довърша, какво да правя? И той ми каза, като го довършиш, ти го довърши, пък после ми го изпратиш, ще видим. Това ми подейства така веднага бързичко да пиша и от 3 глави да завърша романа в рамките на няколко месеца. Изпратих му го, чудих се дали ме помни даже, но в рамките на година и половина след това романа вече беше публикуван, което преобърна живота ми. Нали, давате си сметка, аз съм учил строително инженерство, тук завърших строителния техникум в Стара Загора, нормално отивам да уча за строителен инженер. Винаги съм искал да бъда писател, но ясно, че няма как да станеш писател, освен ако не искаш да живееш под мост, в кашони или нещо от сорта. За това подходих прагматично, но след като излезе романа ми за първия "Добавено лято", за който Светло има основна заслуга това да се случи, започнах да си мисля и след като бях видял толкова много хора, които обичат литературата, както и аз се обичам, започнах да се чудя дали няма възможност в България, в Стара Загора, след като вече се бях прибрал след 10 години в София, дали няма възможност да се занимавам изцяло с литература. Беше ми ясно, че няма как с това да стане с писане. И варианта беше да стана учител, което е една професия, която бях чувал, че е много емоционално изцеждаща. И аз като човек, който не може да говори пред публика, сега вече 8 години като даскал съм се школувал и ми е малко по-лесно, ама си казах, добре, то ще си говорим за литература, аз обичам това, ще се пробвам. Така на 31 годишна възраст отидох да уча в Пловдивския университет българска филология. На 35 вече бях завършил и започнах да преподавам в езиковата гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан, като си казах, до тук добре, ами сега да видим, ще стане ли тая работа с преподаването. Слава Богу, си попаднах на мястото. Много е важно каква е аудиторията на среща ти. Преподаването е като вид връзка и тази връзка няма как да е перфектна. Има сродни, има караници, има така емоционални моменти, в които обаче ако хората имат така добро отношение едни към други, принципно добро отношение, преглъщат и продължават напред. И така се случи, че заниманията с литература в училище пък, Атанас Далчев има в фрагментите си, няма по-пагубно нещо за един писател от това да се занимава само с литература. Това може би забави малко и втория роман, но в целият този диапазон между двата романа ми се случиха неща, за които в някои моменти аз съм си казал, аз какъв писател ще ставам, като се занимавам с това в
момент. А то се оказа точно обратното, че даже това те прави по-добър писател, живеейки живия живот там насред всякакви случайности, всякакви трудности, които трябва да преминаваш. Има много такава една история. Добавено лято имаше 2 номинации. Едната за Южна пролет, за дебют. Отидох с големи надежди и сега ще печеля. Съпътстваща награда само взех. След което... Награда? Съпътстваща. Тогава много намразих Калин Василев, така да се казваше. Обаче сега, като му чета постовете във Фейсбук, толкова е забавен, че разбирам как се е случило. За втората номинация, която беше за националната награда Елиас Канети, което вече е сериозна номинация, аз работих в една спедиторска фирма. И бях качен в мотокар, електрокар. Аз правя разлика, имам сертификата за правоуправление на всякакви кари. Бях в един електрокар, звъни ми телефона, дъщеря ми току-що се беше родила, аз учих задочно в Пловдивския университет. Ежедневието ми беше, ставам сутрин в 7, отивам, занимавам се с дейност, която те първа разучавам. Аз никога не съм се занимавал с педиция. Всички останали управители на фирмата по другите градове бяха и от големите фирми в бранша, пък аз от някъде другаде. И разучавам бизнеса, връщам се вечерта в 7, бебето реве, тата извиняй, жената реве, след родилна депресия, там успокоявам едната, другата, преспивам я, хапвам нещо, вземам си душ, почвам да чета нещо за Пловдивския университет от всички 50-60 хиляди страници. На другия ден пак на работа и в въпросния електрокар извънят от Русе една дама, много учтива. Заповядайте, номиниран сте за националната награда Елиас Канети. Аз бях чел няколко дни преди това, но го отметнах така. Окей, похвалих се във Фейсбук, може би, не помня. И заповядайте, нали, в случай, че спечелите, да може да ми връчим наградата. И аз седа в електрокара и си казвам, добре, жената е учтива, номинирани са Милен Русков с възвишение, Георги Господинов с физика на тъгата, вкъщи бебето реве, аз съм в електрокар. То е малко като логическа задача, кое е излишното? Естествено, че излишното беше да отида в Русе, не отидох, но после се смях, че ето такива ситуации всъщност са много по-ценни, отколкото ако бях станал учител по-рано. Тоест, да вляза да уча българска филология. Аз дълго време се тормозех, че съм загубил времето си, парите на родителите си, техните очаквания, че не станах строителен инженер, но пък този хаос на живота, през който трябваше да мина, си мисля, че всъщност ми дадоха много повече истории за разказване, много повече типажи хора, които да познавам, отколкото ако бях заменил студентската скамейка директно с учителската катедра. Евентуално, ако въпросът си е бил в тази посока, това ми е отговора. Аз го разбрах, защото съм чел романа. Надявам се и вие. Наистина пътя към една книга е много, много дълъг и в никакъв случай прав. Той носи вода наистина от 9 кладенеци и минава през 9 планини, за да се достигне до ето това книжно тяло. Искам да те попитам, как успя да разхвърлиш толкова от себе си в различните герои? Защото виждам елементи от автора. Аз съм изключителен противник на една от големите тези в литературата и виждания по отношение на литературата на Ролан Барт за смъртта на автора, което в крайна сметка говори за това, че автора трябва да не бъде забележим в книгата си. Има две големи теории в областта на литературата. Едната е свързана с изцяло фикционалното, в смисъл един роман трябва да бъде изцяло отделен от автора, и съответно пък другата, в която се говори по-скоро за автофикцията, през която всяко от разказаното, при положение, че то е, въпреки че то е фикционално,
разбира се, пречупено през собствената гледна точка на автора. И в Добавено лято, и в Извън обхват има много от Евгений. Като човек, който го познавам, виждам различни неща, а и всеки един от вас съм сигурен, когато прочетете книгата, ще ги видите. Дали в учителя Добрев, или доцент Добрев, който първо е преподавател в университета, после става учител, за който литературата е нещо, без което не може, целият му път е минал през нея. Или пък Явор, който от друга страна иска да се занимава с психология, обаче не се занимава с психология, защото разбира се това е неперспективно. Или пък Стефан, който иска да се занимава с литература, но също не може, който иска да остане в България, но заминава за Германия и в крайна сметка се връща. Има толкова много неща от теб. Как се постига тази шизофренност в литературата? Много смело предположение, че има толкова много от мен. Аз леко ще опонирам, ще се съглася. Да, сега ще кажа какво искам да каже автора. Първо ще се съглася, но после ще опонирам. Да издадеш книга, мисля, че Мария Донева имаше така много добра аналогия, като да ходиш гол, защото всички виждат какво представляваш. Аз обаче не обичам да ходя гол, или поне да съм съдичък, да не ме гледат хората. Затова имам едно упражнение. Пиша някакъв първоначален ръкопис, в който после почвам да размествам между героите качества, истории лични и всякакви ситуации, които се случват около тях, включително между мъже и жени. Аглика, която в финалната екшън сцена е най-адекватна, не трябваше да е тя. Трябваше да е Явор или Добрев, така си мислех. В момента, в който го реших, трябваше да се върна назад, да променя биографиите им. Защото Явор защо трябва да изпадне в ступор, след като е толкова готин в началото? Да разказвай толкова. Добре, беше един така, даже си намерих разни клишета, докато се връщам да редактирам. Трябваше ми да бъде по-неуверен. Затова се върнах назад, създадох му проблем с жените, направих го по-пълен, с което избегнах едно клише. Наталия го гледаше как цепи дърва, мускулистото му тяло, докато цепи дърва. Изприщващо клише. След което, т.е. върнах се назад да преправя всичко това. Добрев пък, първоначалният замисъл беше нещо като рок-звезда. Но пък и съответно проблема с дъщеря му трябваше да е по някакъв друг начин оправдан. Но си дадох в един момент, след като вече имах 400 000 знака, си дадох така ясната представа, че ако този човек получава припадъци още от тинейджър, няма как да е толкова уверен в себе си във всякакви ситуации. И затова се върнах и преправих и неговата биография. Така че ето опонирам, че всички тези... Георгиев не ти ли се стори достоверен? Изключително достоверен, разбира се. Той е 70 годишен, комунист, соцносталгик, военен пилот. Аз нямам нищо общо с това. Но да, смея да си мисля, че има писатели, които са много добри в боравенето с езика, с стила. Аз май не съм от тях, но пък самонадеяно така си мисля, че мога да измислям персонажи, истории, които да звучат достоверно. И после, именно с тази цел, аз и доста време го писах, имах време да мисля, да се връщам, с тази размяна на качества и в крайна сметка момичето Аглика се оказва най-адекватна накрая, която успява да изведе ситуацията, завързания възел, да го развърже или поне активно да участва в това, като тогава пък трябваше и нейната история да сменя. И цялата тази амалгама, този мишмаш, разбира се, че във всеки от героите има нещо от мен, най-малкото, защото минава през моя поглед.
Моите житейски натрупвания и от електрокара, и от други неща дават повече спокойствие, повече самочувствие. Аз сега може да съм притеснен, но вкъщи с голямо самочувствие пиша понякога. После като чета нямам чак такова, но всичко това ми дава самочувствието, че мога да създам персонажи, които да са достоверни, без в тях да има прекалено много от мен. Обичам да чета, аз бях и написал така авторефлексивни интелектуални романи, в които той един и същи писател ги пише 5 и във всичките говори за себе си. Не мисля, че я съм от тях, не мисля, че съм толкова интересен, пък не мисля, че да съм толкова на показ. Затова може да има от мен, но е толкова скрито, майка прочете романа, каза се едно, не си го писал ти. Така че съм напълно спокоен и затова съм толкова спокоен тази вечер. Точно така, разбира се, това, че в хората, които познават Евгений, могат да намерят неща от миналото му, неща, през които е бил, да кажем, че това, че Георгиев работи в охранителна фирма. Разбира се, че е нормално това, нали, че Евгений е работил в охранителна фирма и познава чудесно как нещата се случват в една охранителна фирма в България по това време. Или, пак казвам, да, и в миналото на Явор, и в миналото на Стефан, и в миналото на Добрев има неща, които може да открием от самия автор. Това предава, как да кажа, сигурността, когато той създава тези образи. Именно тази достоверност. Когато изцяло измисляш концептуално един образ, много често можеш да рискуваш тези образи да звучат недостоверно. Разбира се, женските образи на Евгений звучат също изключително достоверно и са абсолютно достоверни, при се, че нищо от него не може да намерим в тях. Не е сигурно. А може и да има, разбира се, поне като минало, но тази увереност на познаване на нещата, на всички неща, за които той говори в книгата, е изключително убедителна. Много лесно човек възприема всички случки, образите, историите им, съдбите им, нещата, през които са минали, начина, по който те са се развили, съществуващи и несъществуващи истории, любовни, някои абсолютно абстрактни. На мен любимото ми е изпращане на писмата и така нататък. Моменти, които ще намерите, но не искам да говорим конкретно по сюжета на книгата, защото в крайна сметка това до голяма степен ще ви настрои по-късно, когато я четете. Не искам да ви вдъхвам определени посоки, да го кажем по този начин. При все, че извън обхват е книга, която можеш да разкажеш много лесно и как да кажа, по никакъв начин и в никакъв случай да не загуби читателя, който я чете след това. Защото като погледнем, това е една история, която лесно може да бъде разказана в рамките на 3 минути. Но това, че ще знаете финала, какво се е случило в тази книга, в никакъв случай няма да убие удоволствието от четенето й. Защото това е книга, на която се наслаждаваш на всяка страница. Книга, на която се наслаждаваш на всяка история, на всяка гледна точка. Това е книга, която, ако щете, всеки един от нас, защото щях да кажа младите, но и аз съм такъв. И това е книга, която искам постоянно да поствам текстове от нея в социалните мрежи. Днес 4 пъти поне се спрях, докато я разгръщах в автобуса, да не поствам текстове от нея. Дали Евгений, не знам дали това идва от учителството или е вроден талант, според мен е по-скоро вроден талант, той успява да изкара есенцията. Есенцията в едно изречение. Есенцията на цяла философска концепция, ако щете. Той борави с думите и с концентрирането им изключително добре. И това е талант, който не се учи. Това е нещо, което не можеш дори с много опит, дори да пишеш много, да постигнеш. Това или го имаш, или е вродено, или го нямаш. Тази есенциалност,
тази афористичност, ако щете, която е много силна при него, е много, много ясно забележима в стила му. Имам конкретна история как учителството помага. Ето. Предишния випуск, на който преподавах, в момента има хора тук, всъщност е Филип от вашия клас, прави тест по-късно, поради някаква причина. Бил е болен, отсъствал е и това го разказвах и видях, че се приема добре, затова ще го разкажа пак. Ще прави тест, останал е само неговия тест в раницата ми, валя го, той съответно е някакъв измачкан. И той казва: господин е много измачкан този тест, при което аз реагирам спонтанно и казвам: те листите са като хората, лесно се смачкват, когато са сами. И Филип каза: господин, това е много яко. При което той отива да си прави теста, аз се връщам на катедрата да си го запиша. И го сложих в романа. Даже заобикалях от тук, от там, за да мога да го сложа. И това е една ситуация. Имам други такива, поне 10, които също са там. Записвам си ги вече на телефона, не в тефтерче. Брат ми беше прав. Някога спорихме, че винаги ще имам тефтерче в себе си. Той каза: ще видим. Той се оказа прав и сега телефона съм се го скрил зад книгата. Да, това наистина е много интересно, защото тази афористичност е много силна. Ще забележите. Неговата, как да кажа, сила на концентриране на идея или мисъл само в едно изречение, и то кратко изречение, граничи с поезия. Буквално. Самия роман като стил, като начин на разказване е изцяло в най-добрия стил на прозата, но точно тези малки афоризми, да ги наречем по този начин, или есенциални текстове, правят и придават на книгата една много интересна поетичност, която, като прочетете, ще се насладите. Аз последно ще дам след малко на Евгений да прочете. Тук съм му намерил страницата, преди малко си говорихме кое. В принцип, аз давам как да се чете. Не, ти каза... Като учител е отпред. Това е така. Но ти каза кой текст искаш да прочетеш, пък аз просто, понеже днес ми направи толкова силно впечатление, той каза: трябва да го намеря в книгата, аз му казах: това е 9-та глава, която е между 103 и 116 страница, защото толкова силно впечатление ме направи, че исках да кажа: след като прочетете тази книга или намерете се директно 9-та глава я прочетете, за мен тази глава е историята на моето поколение, на начина, по който ние преживяхме прехода, начина, по който ние минахме от социализма през първите години, екзалтацията и достигнахме до настоящето. Преди да му дам да прочете, да му възложа. Разбира се, да го помоля да прочете част от нея, защото за мен е много важно по време на представенията на една книга да се чуе текста и гласа на автора, за да може, когато после вие четете, тази книга да звучи с гласа на автора в главата. Защото това е едно различно усещане. Много често, разбира се, може би много от вас или някои от вас слушат аудиокниги. Има аудиокниги, които се четат от актьори, и аудиокниги, които се четат от авторите. Аз винаги предпочитам аудиокнигите, които се четат от авторите. Разбира се, актьора дава едно друго усещане, но в крайна сметка това е човек, който превежда текста по различен начин. Автора го прави по неговия си начин. Така че за мен винаги четенето на една книга е диалог с автора. Аз чувам и осъществявам този разговор в главата ми. Радвам се, че познавам повечето български писатели лично и заради това българската литература ми говори в главата, докато я чета с езика на своите автори. А след това ще ви дам думата на вас за въпроси. Защото пък сега имате възможност, разбира се, тези, които не са ученици на Евгений, а учениците могат да го питат и в училище, в междучасието само, защото часовете той има право само да ви пита. А пък всички останали може да го попитате каквото решите по книгата, за книгата, от книгата и около книгата. Така че чувствайте се поканени за това. И много ви моля да питате, защото тази, как да кажа, вродена стеснителност на българина да задава въпроси на премиери на книги
не ми харесва. Преди да зачета, ще направя преход за нещо, което искам да направя. Светло знае къде е отказ от книгата, който аз не знам. Това е защото той е един от първите читатели, на които изпратих ръкописа. Когато един ръкопис е готов, аз поне не съм от авторите, които смятат, че там Господ им е свел някакъв шедьовър и няма нужда от подобрения. Затова го изпратих на 3-4 души, като разбира се трябваше и военните концепции да проверя с как се движи хеликоптер и такива неща, но цялостният поглед на опитен читател ми беше също важен. Единият човек, на когото изпратих книгата, беше Светло. Другия, на когото дължа по-добрия финал на романа, който е тук в залата в момента, искам специални благодарности да отправя на Петър Митев, който се крие зад една колона в момента, който е дългогодишен преподавател, филолог, човек на изкуството, който разбира и от литература, и от театър. Наистина, неговите съвети, и той много подробно беше прочел романа, успя да ме приземи за някои ситуации вътре, пък за други да ми даде смелост да ги променя. Така, сега откъсът, който ще ви прочета, съвсем кратичък, става дума за Явор, който май от нашето поколение, ако не съм забравил, който увисва в една стагнация на безработица и на чудене какво да прави в България, докато всички негови приятели отиват в чужбина. Ние сме едно поколение, в което мантрата беше: учете езици и бягайте в чужбина. Пък и да не ги научите много добре тези езици, бягайте в чужбина. Слава Богу, трендът вече се обърна и изглеждат нещата по по-друг начин. Близо година Явор стоя без работа. Макар и с 2 висши образования, увисна в стагнацията на провинциалния град. Понякога си правеше разходки до летището в София, където изпращаше все повече приятели. Оставаше да спи при други, установили се в столицата, които обаче също гледаха към чужбина. Даде си сметка, че от едновремешната му младежка компания едва половината бяха останали в страната. Сигурно важеше за цялото поколение. Някак бързо бяха успели да загубят вярата си, че могат да променят нещо. Или изобщо даже не сме успели да го повярваме, мислеше си Явор по време на безцелните си разходки из града. Поколение, което получи първите си 7 години през комунизма, което се доизкова по инерция в образователната система, учеща на подчинение, което се луташе в пубертета си сред мутри по кръчмите, което слушаше лекции от агенти на държавна сигурност в университетите, което се учеше да форматира дискети, докато се появяваха дисковете, което ориентираше младостта си по авторитети, които след 10 години щеше да презира, което беше впримчено в обещания и кредити, което беше съучастник на работодателите в силата икономика, просто защото всички така правят, и което, преди да е навършило 30, повярва на родителите си: бягайте, докато сте млади, и което, без да знае езици, започна да коси ливади в Англия, да носи мебели във Франция, да разнася пици в Калифорния, да кара камиони в Тексас, дори да бере маслини в Гърция. А останалите в България, дори да бяха опитали нещо, то беше изметено от световната финансова криза. Огромно по численост поколение, което влизаше в годините на най-голямата си сила, без някога да е вярвало, че ще успее да ползва силата си. Влязло в инерцията на ускорението, в което не беше израсло, в носталгията и апатията на обезверените си родители. С прекършени криле, преди да сме летели, си мислеше Явор, докато скиташе безработен из града. Сега вече сме 2024. Има разлика. Така е, но за мен ето тази афоричност на израза "с прекършени криле, без да сме летели" е
мотото на моето поколение по начина, по който се чувствам аз. При се, че аз съм все пак 10 години по-голям от Евгений, бях на 17, когато дойде промяната. Аз съм 43. Не си толкова голям. 7 години, айде. Няма значение, не съм толкова голям, разбира се, от едно поколение сме. Но така или иначе, осмислянето, отново казвам, осмислянето на това, което ни се случи и даването на възможност да направим онази крачка напред, да направим своите избори, да се опитаме да променяме нещата и да вземем правилните решения, е всъщност нещо, на което учи тази книга. И тя ни дава тази светлина и сила, с която да го направим. Именно тази сила, за която Евгений говори. Силата, която може би не вярваме, че имаме в себе си. Но имаме. Всеки един от нас. Независимо от поколенията. Но аз вярвам най-много в младите. Също знам колко важно е, аз самия от 11 години преподавам в университета и начина, по който тези млади хора ме зареждат, толкова колкото те ми дават, аз не съм им дал 1/10 от всичко. Аз ти изпращам ученици. Така е, сега дори този курс имам една твоя бивша ученичка, Мария, която вече е магистър, преводач-редактор, така че съвсем скоро очаквам и тя да се влее в редиците на литературните хора в България, защото, между другото, тази година има една много силна група в програмата ми. Те са общо 14 деца, те са на по 23-4 години, но така да могат да ми бъдат деца, които наричат себе си, няколко от тях, книгини. Много ми харесва това. Така че имат огромно усещане за литература, изключително четящи хора, самите те вече имат опит в превода. Така че расте едно прекрасно поколение. И аз вярвам в младите хора, нещо, което като мантра, пък от друга страна ни повтарят какви ли не говорящи глави от телевизора, че младите не четат, младите са такива или онакива, това са пълни глупости, има всякакви млади хора, има изключителни млади хора, така че те са бъдещето. Сигурност. И сега, давам ви думата на вас, защото ние с Евгений може да си говорим до утре и още много дълго време. Така че питайте. Има ли въпроси? Аз да? само докато тръгнат въпросите, искам да кажа нещо, то е във връзка с младите хора. Евгений, толкова магнетично привлекателни са всички истории твои, може с микрофона, всички истории, които ми разказваш в и извън книгата, че почвам да имам едно опасение, че една част от тези млади хора утре ще тръгнат към охранителните фирми и към медикохарите с идея да повторят твоя път и това, което си. Това да не се брои за изказване. Не ги съветвам. Не, аз не вярвам, че това е пътя, по който биха тръгнали, със сигурност, защото писателския път е нещо друго. Както се казва, защо трябва да правим грешките, които виждаме, че може и да не правим. И да тръгнем, ето това е литературата. Тя ти дава шорткът, кратък път, по който да достигнеш до нещо, без да минаваш през всичко останало, което е минал автора. По принцип. Има ли други въпроси? Или мнения, впечатления? Да? Здравейте, господин Черепов. Бих искал да задам следния въпрос. Всъщност, как избрахте заглавието на книгата? Сигурен съм, че има доста интересна история за заглавието, защото е доста лесно запомнящо се. И ако може да ни разкажете. Добре, разказвам веднага. Работното заглавие на романа е Аналогова зима, което трябваше така да даде линия от предишния ми роман Добавено лято и което аз, разбира се, проверявах в интернет, в Google, дали съществува такова словосъчетание. Както съм измислил Добавено лято, няма друго такова словосъчетание, така Аналогова зима. Бях страшно горд от себе си, така ходех наперен, но когато започнахме работа с редактора Митко Новков, той беше предложил други 7-8 заглавия.
от които първите, това беше предложил последно. Останалите бяха зле, и аз му го казах на Софийската премиера, но това веднага влезе в обхвата на моето мислене и започнах да мисля върху него. Дали не е, пиша извън обхват, всъщност то е толкова честотно употребявано, че то дори не е клише, то е фраза, която постоянно използваме, когато не открием някого по телефона, какво ни казват, че абоната в момента е извън обхват. И от заглавие, което е супер оригинално, поне в моите очи, да отида на заглавие, което е изтъркано, което е клише, което не трябва, не кореспондира с високата литература, може би. Но тук вече трябваше да постъпя като героите в романа си. Нали, да слушам другите поколения какво ми казват. Дали пък един човек от повече чел от мен, Митко Новков със сигурност е чел доста повече от мен, дали не е прав за това заглавие, не за другите, които не ставаха. Избирайки да го послушам, аз всъщност защитих и темата на романа, че поколенията могат да се чуват. Послушах един по-възрастен човек от мен, не знам дали си давате сметка какво е това да смениш заглавието на романа си, който пишеш от 10 години. И аз това заглавие го имам от 10 години. И изведнъж идва Митко Новков и ми казват, помисли да сменим заглавието. Това е все едно като чакате дете, 9 месеца, наумили сте си име и изведнъж идва кръстника и казва, не трябва да е това име, трябва да го сменим. По подобен начин така се чувства човек. Но ето как, сменяйки заглавието, защитих и темата на романа. Разговор между поколенията. Послушах по-възрастен човек, за да сменя заглавието, а на по-млад човек дадох да направи корицата на романа. Ето това щях да те питам. Да разкажеш за тази прекрасна корица. Корицата е на моя бивша ученичка Силвия Петкова, випуск 2019, ГПЧ Румен Ролан, на която аз преподавах тук в Стара Загора, която междувременно завърши Националната художествена академия и вече е професионален художник. Имахме един момент с нея обаче, в който тя ме потърси, след като вече беше завършила, за съвет. Тежеше и, това бяха онези времена с локдауните и така нататък, тежеше изследването по някакъв начин и ме попита какво да прави, дали да се откаже или да продължи. И тук вече аз обърках, ето защо човек не трябва да е самонадеян, нищо, че е по-възрастен с 20 години от някого и да раздава и така съвети. Сбърках моите чувства в университета по архитектура, строителство и геодезия, където учих строително инженерство 5 години, с нейните сега в Националната художествена академия. Мен дълги години ме беше яд, че не съм се отказал по-рано, че съм загубил толкова време и я посъветвах нея също да се откаже. Което беше грешка. Аз сгреших. Тя не се е отказала обаче, слава Богу, завърши, вече е професионален художник, а пък аз си изкупих вината, като я поканих да направи тази прекрасна корица. Да. Има ли други въпроси? Да? Не, аз съм свикнал да викам в класната стая. Колега. Аз прочетох с интерес романа и по учителски навик, с интерес към неговата структура. Романа е четивен. Композиран е така, че ретардациите не пречат за развитието на сюжета, а обогатяват характеристиката на героите. Интересна ми е идеята извън обхват, извън техномрежите, в които всички сме оплетени. И когато си извън, изведнъж настъпва един обрат. Почват да се рушат стените между поколенията, стените между отделните хора и всъщност идва реда на естествените човешки отношения. Имам две забележки. Позволени ли са?
Има отделни редки моменти, в които диалога е информативен, вместо да е функционален. И една въпросителна имам пред главната героиня Наталия. Тя присъства в събитията, тя присъства във въздействието на нейната красота върху хората. Обаче, ако се запитам накрая, що за човек е, повече мога да кажа за Аглика, отколкото за Наталия. Наталия следва нещата, а Аглика ги води след себе си. Аз харесвам съвременната литература, защото с авторите живеем в едно и също време и ми е интересен един друг поглед към това настояще, един друг социален разрез, който те му правят. Евгений, поздравления за този роман. Благодаря и веднага отговарям за героините. Наталия е жертва, тя още от дете е жертва. И е нормално да следва събитията, тя не може да бъде активен човек. Докато Аглика е свободомислеща и расва по съвсем друг начин и е нормално тя да издърпа юздите на действието. Вече друго нещо, което съм вкарал, те не случайно се казват по този начин. Романа "Идиот" на Достоевски е имплициран по някакъв начин в тези отношения. Да. Наталия Филипова всъщност е Настасия Филипова, която също е жертва, но тя е коренно различен характер. Тя има друг натюрел, тази дума, каквото и да означава, че много учители за да изпитат. А пък Аглика е Аглая. Не случайно Добрев има толкова много припадъци, като княз Мишкин. В една финална сцена, в която в "Идиот" Рогожин посяга с нож да го убие, княз Мишкин припада и по този начин се спасява. Същото се случва тук и с Добрев. Тоест, по някаква линия, включително и в диалозите, където съм дал информация, са именно такива препратки, поне за по-скоро челите и "Идиот", и "Вълшебната планина". Даже за "Идиот" давам още в самото начало мигаща светлина, че ще правя това с историята с кучето, което изхвърлят от влака. Болонка ли е, балонка ли е, която е изхвърлена от влака. Това директно съм го гепил от Достоевски. Като съм си признал, защото една жена, която излиза от тоалетната на влака и кресва "Идиот". И оттам нататък вече има ключ, който помага на това четене и допълва героите в тяхната характеристика. Като, ако някой не е чел "Идиот" или пък не го е чел скоро и не разбере, не трябва да страда от това. Тоест, тези персонажи трябва да са пълнокръвни и без ключа към "Идиот", си мисля аз. Така че забележката е уместна, ама чак за следващия роман ще трябва да кажете имена, за да ви добавя списъка с първите читатели. Аз покрай нея съществувам. Да. Сега ще започна с едно признание. Ние тук с госпожа Александрова двете, когато Евгений си призна, че следва българска филология, откровено и съкровено му казахме: "Дей тебе, момче." Така беше. И аз така му казах. Майка ми учителка по литература беше. Защото тази работа действително е трудна и изцеждаща. И учителя по литература много от думите си ги е разказал, особено ако дълго време ги разказва. И много хубаво, че той съумява да ги съчетае думите на учителя и думите на писателя, може би защото това време, в което ние сме започнали да си разказваме думите от 20 и няколко години, той си ги е мислил на мотокара ли беше? Да, тъдява. В този смисъл, Евгений, много хубаво си носиш двете дини и карай в същия дух. Лично благодаря за един момент, в който моето собствено дете реши да постъпи така смело като него и да си захвърли математиката, де всички мислеха, че му е дадена.
докато си намери себе си, сега си намери. И Евгений така много приятелски, като му гледаше колко страдам, ми каза, ако мислиш, че ще олекне, вземи да ме набиеш. И аз тогава си дадох сметка, че да, много ми помогна. А иначе в кръга на припознаването, ние тук сме една редичка. Колежките, с които Евгений започна работа, и като гледам с кого да се припознаем, още не сме я докарали до уния дами с разноцветните коси, ама нататък голямото удоволствие при тия дами е, че той ме дал една жизнерадост, защото не са загубили вкуса към живота и ние решихме нещо сладко да му подарим. Много благодаря. Винаги съм оценявал чувството за хумор на колегите в гимназията. По-лесно е да се работи така. Всъщност, дамите, които се изказаха, заедно и с много други, ми помогнаха в първите години на учителстването, докато научквах собствената си рецепта, как точно. Аз още не съм я научкал, на всеки ден е различно. Има ли други хора, които искат да кажат нещо? Или да ви оставам да питате лично, като вземате автограф от Евгений? Звънеца би. Добре, да, и тук имахме и звънец, да, който чухме. Ами, много ви благодаря за тази вечер, че всички тук сме заедно. Почетете извън обхват. Да, ще ви дам думата, насладете му се и го подарете. Аз сега ще възползвам съм на сцената да взема първи автограф за баща ми, защото много държа да прочете тази книга. Благодаря ви още веднъж, само искам да дам думата за последно. Аз нямах намерение, обаче Евгений използвам случая да изтръгна едно обещание от теб. За книгата нищо няма да кажа, продължавам да очаквам унази среща, в която ще можем да си говорим за нея. Около книгата ми е въпроса, понеже аз също мисля, че ти си много сериозен претендент за тази награда, която е обичта на читателите, но понеже познавам обстоятелствата около теб, съм сигурна, че си претендент за една друга награда, която е обичта на учениците. Тоест, освен на това светкавично ускорение, в което ще заживеем заради изкуствения интелект, те те чака и едно друго ускорение, за да можеш тези две любови да ги опазиш, нали, на учениците и на читателите. Моя въпрос е, ще видим ли битка между едните и другите за теб? И прочетох, че в интервюто за Аз чета, ти даваш едно, нека да кажем условно, но обещание, че до 4 години ще очакваме нов роман. Въпросът ми е, Евгений, въпросът ми е тези млади хора тук, учениците, а и професията, имат ли твоето обещание, че напред ще вървят заедно и учениците, и читателите? Защото мисля, че ще бъде загуба, ако решиш да паузираш в едно от двете пространства. Отговарям бързо и кратко. Романа трябваше да излезе през октомври месец и до сега дъмданията около него да е приключила. Сега съвпадат с вървението към матурата. И аз от 2 месеца живея в страх. Как някой ще каже нещо, че той Черепов си е зарязал учениците и си пише книгите, пък аз съм я свършил преди 2 години. Ама ходи, обяснявай, ако резултатите не са добри. Така че учениците, които са в залата, задължително частици, за да ми е спокойно. Благодаря още веднъж, Евгений Черепов.